Моята история не може да бъде описана с 3 думи. Тя е силна, мотивираща, за някой тъжна, за някой весела. Аз лично се радвам, че моят път беше именно точно такъв, защото аз имах нужда да мина през това. Най-важните качества, които спечелих през изминалия ми път, са смелост, търпение и сила. Да се справяме с трудните ситуации, да минаваме през неща, които си мислим, че няма как да се мине през това. Нещата не стават по-лесни. Именно обратно. Ние ставаме по-силни. Хората около мен са тези, които ме подкрепят в трудните моменти, когато съм се провалял и никой пък не е вярвал в мен. Тогава е ролята на хората покрай мен, които ми казват: ти можеш. Но аз вярвам, че именно Бог изпраща тези хора в този момент, в точното време, на точното място, при точния човек. И именно това сглабя последните парчета на пъзела и завършва един истински шампион. Усещането да представям България за мен е една сбъдната мечта, защото аз знам кой съм, знам какво искам и това, което искам, го правя. Получавал съм не една покана и не спирам да получавам, но нещото, което имам тук в сърцето си, не се продава. Моят избор винаги ще бъде България. Хората, които ме спират по улиците, ми дават мотивацията да повтарям и повтарям успехите, които имам. Децата, които ме спират по улиците, ми напомнят за едно дете, което имаше същия пламък в очите и същите мечти като тях. Това дете бях аз. Вече с сбъднатата мечта. И за мен е истинска гордост, че аз съм добрият пример на страната си, която учи децата да се трудят за нещата, които искат да са. Труд, талант и късмет, всичко върви на едно. Но труда е в основата. Късмета идва при подготвените. Тази енергия, акумулирана в момента, и този потенциал, на къде ще го насочиш? Разбирам, че няма да се явява на Олимпиада. На тази Олимпиада няма да се яви, не е сигурно. Може да се яви още 21 година. Ще видим сега новите правила, но за 24-та година това момче, ако е здраво и се грижим за него, стане олимпийски шампион. Го гарантирам, знаеш какво съм казал с това. Помням си последните 10 секунди преди да се кача на подиума в Париж. Виждах само щангата. И виждах един човек, който не искам никога да забравяте и винаги да го свързвате с моите успехи. Този човек се казва Илян Илиев. Той загина в процес на моята подготовка. И е създал човекът, който стои пред вас. Той ме научи да дигам и 5 кг, след което да правя световни рекорди, които никой друг не може да постави. Ако можех да го видя пред себе си, сега щях да му кажа, че той успя. Хората могат да дойдат на 7 юни, за да видят моят път към успеха, за да видят нещото, което ме кара да не спирам и ме кара да бъда такъв, какъвто съм, и ще чуят историята от първо лице. Ще чуят история, която не са чували досега.